коридор Мартин Гълъбов, КПС Черно море. Първи коридор Владимир Стоянов, Юлиан. Втори коридор Мерк Мустафа, Албатрос. Трети коридор Никола Георгиев, Аква. Четвърти коридор Тома Георгиев, Варна. Пети коридор Стилиян Каприян, Албатрос. Шести коридор Михаил Ставрен, Аква. Седми коридор Кирил Николаев, Варна. Осми коридор Елилиян Еленков, Орка. Стартер готов. Трети горе-долу се движи май. Проверка втора серия. Втори коридор Георги Грациянов, Албатрос. Трети коридор Александър Павлов, Аква. Четвърти коридор Александър Христов, ПСК Черно море. Шести коридор Християн Георгиев. Даже може и втория, зависи. Не, трети ще. Втори ще бъде. Гледаш ли времето? Втори, гледам. Ето втория. Колко? По-малко от минута. Има колко? Остави да видиш колко. Ами там 50 секунди и нещо. Под минута е. Приключване на дисциплината да се подготвят за награждаване. Василики Кадо, Галата, Галена Цветкова, Албатрос, Теодора Обретинова, ПСК Черно море. Василики Кадо, Галена Цветкова, Теодора Обретинова да се подготвят за награждаване. Ого. Там криминальный Да.